Моите грешки са ценни уроци за вас. Ето само малка част от тях и днес за вас подбрах грешки при вграждането на елементи. На вашите екрани 4 проби, първата от които е с опит за вграждане на шипки. Втората формичка е с проба за вграждане на сушени цветенца. В третата има метални стружки. Много важно е да знаем, че нещата, поставени в епоксидна смола, изплуват. Виждате тези шипки. Колко са изплували, дори не са потопени в смолата, а стърчат извън нея. Същото е станало и с нашите цветенца. Вижте къде са на повърхността. Докато стружките, понеже са тежки и метални, са потънали на дъното. И идва въпроса как тогава да направим така, че това, което искаме, да бъде вградено по средата. Да не бъде нито изплувало, нито потънало. Виждате ли, както са болчетата тук? Те са по средата. Как да постигнем това? Не си мислете, че с натиск ще можем да повлияем и когато смолата малко се сгъсти, ако натиснем нашият обект на вграждане, той ще остане потопен. Не, ако те са леки и изплуват, ще изплуват винаги. А ако са тежки и потъват винаги. Решението е много просто и много лесно. Работи се в два слоя. Тоест, наливаме молда до средата. И спрямо това дали нашият обект е тежък и ще потъне, изчакваме първия слой да се втвърди. На втория ден, когато първия слой вече е втвърден, слагаме нашите болтове или тежки други елементи и те потъват, но не потъват до дъното, както е тук, стружките са потънали до дъното, а потъват само до първият слой, който сме заляли. И заливаме втори слой, който да ги покрие. Така тежките елементи остават вградени на средата. А как да вградим лек елемент, който изплува? Много лесно. По същия принцип. Отново наливаме молда до средата, не догоре с смола, а само до средата. И поставяме нашите цветенца или други леки елементи, които ще изплуват, но няма да изплуват както в този случай са изплували догоре,